Космонавт Константин. Здравейте, аз съм космонавт Николай. Здравейте, аз съм космонавт Тодор. Здравейте, аз съм космонавт Виктория. Да? Къде отивате? Какво се случва? Отиваме на планетата Нептун. Покажете ни къде е планетата Нептун да видим. Аха! Тя какъв гигант е тази планета? Планетата Нептун е леден гигант. О, ще бъде опасно приключение. Къде ще е маршрута? Откъде ще минавате? Излитаме от Земята. Нека и други да се изказват един по един да се чуваме. Излитаме от Земята, за бързо кацаме на Юпитер? Юпитер и отиваме на Нептун. Чудесно. С какво летите? Коя е вашата ракета? Нашата ракета е Apollo 11. Какво е интересно за нея? Интересното е, че тук си имаме гараж и тя си има само два двигателя, с които са безопасно да не се завърти, когато излетим нагоре. А нека и космонавт Виктория да каже за какво е този гараж. За да си качваме другите автомобили. Добре. Каква е мисията ви? Каква е мисията ви? Е да отидем да изследваме с колко час се движи вятъра. Добре. А имате ли представа с колко километра в час се движи там вятъра? Може би поне с доста. Да. Много бързо. Много. Да подскажа. 2400 км. Добре. Нещо друго? Че ще Да. гледам снимки. Чудесно. Ще ги видим. Ами, успех ви пожелавам. И да видим и снимки от как вятъра, определяте скоростта на вятъра. И дойде време да се върнем обратно. 3, 2, 1, кацаме! Успешно!